сутринта съм на работа. Не ми се ходи. Е, не ходи. Е, лесно ти е на теб. Възпитаниците на Медицински университет Варна, бъдещи лекари и специалисти по здравни грижи, за пореден път доказват своето съчувствие и отношение към човешката болка. Новият спектакъл на театрален клас «Инфаркт» от червения плъх до зелената звезда беше представен на сцената на аулата на Икономически университет Варна. Както винаги, нашето представление е с цел благотворителна кауза, като този път е за едно младо момиче на име Радост, което е диагностицирано с сарком на Юнг, което е характерно за злокачество на заболяването за бедната става и има нужда от лечение, допълнителни изследвания и диагностика. Съответно, това е нашата благотворителна кауза този път. Постановката е режисьорски дебют на доктор Андон Младенов. Поредното твое лице и влечение, с което ни изненадваш, твой режисьорски дебют, така ли е? Да, може да се каже за наистина сериозна пиеса, е моят първи дебют като режисьор, да. Какво те насочи към това заглавие, което през последните няколко години наистина е нашумяло сред младите театрали? От червения плък до зелената звезда беше последното представление, което съм изиграл в моя ученически период като актьор в 12-ти клас с варненския актьор Христо Христов като мой режисьор. За жалост, 2017 година той почина и това беше и неговата последна постановка като режисьор. И сметнах, че е достатъчно символично, особено в негова чест, да го направя като мое първо представление. Най-важното е да разберем кое е най-важното и всичко ще си дойде на място, заявяват философски участниците в постановката по текстове на Алексей Слаповски, един от най-успешните съвременни руски драматурзи. Ти беше днес. Ти беше днес. Мъчно ми е. Струва ми се, с него не е така, както е с нас. Никой не умее да обича. Всички са се отучили. Не искат. Затова няма, искаш или не искаш. Или ти е писано или не. Провървяни. Върви на този, който търси. Ние се търсихме и се намерихме. Добре, кога? Утре, казах ти. Пак го кажи. Утре. Да не изложиш? Ще изложа. Ще умра. Обичам те. Обичам те. Нещо се промени. Какво? Какво става? Не разбирам. Нищо, да мълчим. Мълча. За какво си мислиш? За нищо, нали мога да не си мисля за нищо? Не викай. Не викам. Викаш, не се чуваш, викаш! Не викам аз, не викам! Актьорите в тази постановка задават много въпроси, свързани с живота, с ситуацията, защо сега, защо ние, защо така, защо не по друг начин. Какви са въпросите, на които вие като млади хора искате и търсите отговори сега? Смятам, че въпросите в тази постановка са общо човешки и според мен няма да има човек в публиката, в който няма да се припознае с поне някоя от ролите. Тези актьори, тези роли са ние без филтъра на обществото, т.е. всеки от нас как би реагирал, без да има някой извън, който да го критикува. Т.е. това е първо сигналното подсъзнание, което е във всеки един от нас. Този път играе старица, която си има своя старец и както винаги имат битовизми, съответно те двамата си крещят, викат си и казват, че искат да се разделят, да се махат един от друг, да са по-спокойни, но в крайна сметка знаят, че винаги трябва да се подкрепят и каквото и да се случи, трябва да са заедно, защото когато си стар е най-хубаво да имаш някой до себе си. Ти приличаш на сестра си, това е всичко. А червеният пух какво общо има? Нищо общо. Не ме баламосве, беше смешно, вече не. Дай да се разберем. Ти обичаш сестра ми. А мен? Ти обичаш на сестра си, но тя се омъжи и замина. А мен не ме ли обичаш? Ти обичаш на нея, но тя замина. Чакай, ако ти не ме обичаш, тогава за какво е всичко това? Тогава да спрем? Мислих, че се обичаме. Ако не, тогава защо? Престани, стига, не искам. Късно е. Глупости, направеното може да се поправи. Глупак такъв, аз те обичам, само теб, дори себе си не обичам. Затова те убих и сега никой няма да се докопа до теб. Залезът на слънцето. Това става вечер. Залез. Залез. За тъмнение.